Ела тук. Ела до мен. Опа. Целувки ли им даваш? Дай им целувката. Вземи очилата. Открадна ми очилата. Ела. Опа, опа. Опа. Виж папагалчето колко е добричко. Виж, мамо. Виж, мамо. Так. Можеш да го поганиш. Виж в твоите цветове. Опа! Този си ме хареса, отгоре си направи гнездо и си иска да ми вземе очилата. Браво, мамо! Няма да те ухапе, виж, той си играе. Виж как го пипам. Кажи, о, папагалче, о, папагалче, о, папагалчето. О, папагалче. Сладко папагалче. Апа. Мама може да го погали също, да, виж. Виж колко е добричко, мама. Виж, прекрасни папагали. Тези са по-добри от нашите даже. Апа. Дойде. Нали? Остават още двама, елат. Силно ме разбра, виж. Не може всички върху главата ми, хора. Папагалчетата.